Всички докато са супер заети да хейтат Евровизия, някой видя ли изобщо роклята на Чапа Орон, с която тя излезна на грами наградите? Вижте хората в глобален мащаб какво обсъждат. Мацката просто излезна и слейва. Малко вайба тук ми е last year аверката на Kanye West миналата година Бянка, която излезна с един шурпогашник само върху нея, абсолютно чисто гола. Започна да се коментира защо нея не са изгонили. Защото е наполовина не чисто. Apparently. В глобален мащаб се обсъждат много по-интригуващи неща, отколкото тук в България. Как може Аджи Бадар да ни представя на Евровизия? Първо, хора, някой осъзнава ли в България от колко време не сме имали Евровизия? Това, че изобщо сме се класирали и че тази година имаме, е постижение. Целият хейт, който в момента се излива върху Дара, е толкова disrespectful. Окей, sure, може да не ви е бил фаворит, но нека за момент да спрем да бъдем егособняци. Пишеме под други държави как сме за тях, вместо за собствената ни страна. Абсолютно нормално е всеки да си има мнение, не казвам нищо. Просто наистина е хубаво в такива моменти да се подкрепяме, защото на момичето ще тежи една изключително голяма отговорност на раменете. Знам, всички сме имали шестици по музика в училище, не е нужно да го пишеме и в коментарите, можем само единствено да стискаме палци, но да се радвам отново, както казах, че сме се класирали изобщо за Евровизия. Най-вероятно сега я ще го взема някой в коментарите, ама няма да ми я засевте, така че искам да си довърша за грами наградите. Миналогодишната ми реакция по това време. Защо Били Айлиш не взе награда? Жена ми как просто слей на тази година. No one is illegal on stolen land. Изказване 10 от 10. Фита ми прилична усмичка. Това беше от мен.